COVID-епидемията се разраства. В Плевен, Враца и Кюстендил заразените вече са над 500 на 100 000 души. Този ръст е обезпокоителен. Той може да доведе до нарастване на случаите от порядъка на 5, 6, 7 000. Подсъдимият за убийството в Борисовата градина Йоан Матев проговори за първи път пред съда. Заяви, че е невинен. Голф курс по време на карантина и изолация на яхта. Правителството в Тайланд се опитва да спаси туризма. Това са късните новини по Свети у нас. Добър вечер. COVID-епидемията у нас се разраства. В областите Плевен, Враца и Кюстендил заразените вече са по над 500 на 100 000 души. За седмица заболеваемостта в София също се увеличава и заразените в града вече са над 480 на 100 000. Новите области в червено са Русе и Монтана. Така, вече в 24 области на България заразените са по над 120 на 100 000 души. Възможно е мерките да бъдат затегнати, ако ситуацията продължи да се влошава, обявиха след работно съвещание премиерът, щабът и здравния министър. Заразените с COVID-19 се увеличават рязко в последните две седмици, отчитат от щаба. Този ръст е обезпокоителен. Той може да доведе до нарастване на случаите от порядъка на 5, 6, 7 хиляди, което ще постави пред изключително тежка ситуация здравната система. Започваме много бързо да изчерпваме болничните легла. В момента сме на 5900 хоспитализации. Смъртността отново тръгва нагоре и вече е почти 12%. Основна причина за промяна на ситуацията е циркулацията на британския вариант на коронавируса. В някои области мутацията доминира. Все по-млади хора се засягат от този нов британски щам, което изисква мерки както в колективите, където има много деца, така и спазване на досегашните мерки. Тенденцията е все по-млади хора да бъдат приемани в болници в тежко състояние, което налага дори бързо поставяне на апарат на вентилация. От щаба смятат, че развитието на епидемията е притеснително. Не може да разчитаме, че тази пандемия ще се самоугаси, т.е. ще достигнем един връх и ще намалее. Трябва да има някакви мерки, за да се случат това нещо. И няма да се поколебаеме да наложим отново мерки. Областните щабове имат всички права да затварят ресторанти, училища, детски градини, каквото намерят за нужно. Мерки вече се обсъждат в най-засегнатите области. Здравният министър прекрати отпуска и предизборната си кампания. Отчете, че в страната има достатъчно предпазни средства за медиците и лекарства за пациентите с COVID. Според Ангелов, вакцинирането у нас върви добре и вече 60 000 са се записали в електронната система за имунизация. На практика от четвъртък, 11-ти, стартира работата на всички вакцинационни кабинети чрез записалите се българи електронната система. До края на месеца се очаква у нас да пристигнат около 500 000 ваксини. В цялата страна отчитат увеличение на спешните повиквания за пациенти с COVID в тежко състояние. За да не се стигне отново до проблема болни, да стоят с часове в линейките, без да има къде да бъдат настанени, медици очакват затягане на мерките. През последните 10 дни спешните медици от Благоевград отчитат драстично нарастване на повикванията за пациенти с коронавирус. Затова и според лекарите трябва да се помисли за затягане на мерките отново. Може би трябва да се помисли по този въпрос, нали, от колегите, които се занимават с тази дейност. В Благоевград транспортирането и настаняването на пациенти с COVID в болниците се ръководи от координационен център. Въпреки това от лечебни заведения в областта се оплакаха, че срещат трудности, когато пациенти в тежко състояние трябва да бъдат транспортирани до областния център. Имаме известни трудности с спешна помощ в Благоевград, които отказват да транспортират пациент без излишна оговорка със съответно лечебно заведение. Трябва да има оговорка между двете болнични заведения и когато се налага продължаване на лечението на самия пациент, се прави една координация. Съответно, нашите екипи се отзовават и осъществяват този транспорт. 100 от общо над 1000 места в болниците в Пловдив ще бъдат отделени само за пациенти с COVID-19, които се транспортират от екипите на спешна помощ в тежко състояние. Към момента проблеми с хоспитализация на пациенти с COVID няма. Във Варна не се налага линейки да обикалят по болници, за да търсят свободни легла за пациентите. В системата имаме
данни къде има свободни места, където наистина до вчера оня ден имаше много свободни места. Днеска погледнах в системата, местата са много ограничени, но за сега в момента нямаме бой за легла. Медиците в морската ни столица отчитат, че и сега, както и при предишните пикове на заразата, намаляват повикванията за случаи, които не са свързани с COVID. И както виждаме, в много градове на страната вече се наблюдава натиск върху болниците. На места връщат дистанционното обучение на учениците. Обобщение на ситуацията от Зорница Илиева. Рекордът по брой заразени днес беше отчетен в област Плевен. Затова областният кризисен щаб реши на пазари, тържища и на всички места, където се очаква струпване на хора, маските да станат задължителни. Натискът върху болниците се усеща, но ситуацията е под контрол, заявиха от регионалната здравна инспекция. Днес пуснах нова заповед. Лечебните заведения, считано от 11-ти, да направят минимум 15% от легловата си база COVID, съответно снабдена със съответния персонал и апаратура, нали, за да сме в готовност, ако все пак се наложи, да можем да посрещнем без сътресение някакво ново увеличение. И в Бургас ситуацията е тревожна. Затова и там от днес маските на открито стават задължителни и се обмисля учениците от 5 до 12 клас да преминат на онлайн обучение. Разкрити са допълнителни легла в COVID-отделенията. Новия щам, британския щам, който е над 90% вече преобладаваш в област Бургас, а и не само в област Бургас, свали възрастта. В смисъл боледуват по-млади хора. И Шумен е в червената зона с 456 на 100 000 души заболели. Учениците от 5 до 12 клас минават на дистанционно обучение. Заведенията ще работят до 22 часа. Засилва се и контрола в хипермаркетите. Да ги принудим да направят такава организация, че да пускат клиенти в магазина само с количка. А броя на количките да бъдат ограничени като бройка, така че да не надвишават определения лимит в заповедта на министра на здравеопазването за отстояние между хората. В Благоевград за сега не въвеждат нови ограничителни мерки заради коронавируса. Заболеваемостта в областта все още е далеч от 300 на 100 000 души. Ако броят на заразените рязко се повиши, веднага ще бъдат въведени нови мерки. Такава е ситуацията в страната. На този фон здравният министър Костадин Ангелов дава възможност на директорите на регионалните здравни инспекции да налагат ограничения по свой избор. В пост до директорите той уточнява, че те могат да затварят молове, заведения, фитнеси, училища и всичко, което е необходимо, а той ще ги подкрепи. Ресторантьорите и собствениците на фитнеси обаче реагираха превантивно срещу всякакви нови ограничения. Министър Ангелов съобщи, че се дават права на директорите на РЗИ, но предупреди, че не трябва да се бърза, а да се взимат добре обмислени решения. Всички директори на РЗИ имате пълна подкрепа и свобода да приложите всички необходими мерки, които считате за необходими, без да се колебаете. Можете да затваряте ресторанти, молове, училища, фитнес и спорт, всичко, което е необходимо. От Сдружението и Асоциацията на заведението у нас реагираха на идеите на Националния оперативен щаб за ново затягане на мерките заради ръста на заразените. От бранша припомниха, че и в момента заведенията работят на 50% от капацитета си и с работно време до 23 часа. Заведенията нямат никакво отношение към заболеваемостта. Това стана ясно още есента, когато затвориха нощните заведения и цифрите продължиха да се покачват. Ако някой има желание просто да закрие българските заведения, да затрие работата на 500 000 хора, които работят в тях, то нека да излезе и да го каже ясно. Нагласите за предстоящо затваряне на фитнеси и зали предизвикаха безпокойство сред бранша. Оттам заявиха, че това е абсолютно неприемливо и необосновано. Изследванията показват, че процента на заразените в места за спорт, фитнес центрове, зали за групови занимания и прочее е извънредно малък. След предишните две затварения има редица места за спорт, редица фирми, които фалираха и няма да успеят да подновят работа, така че след едно евентуално ново затваряне се опасявам, че техния брой ще бъде още по-голям. От бранша искат спешна среща с здравния министър и го канят произволно да посети спортни центрове, за да види строгите противоепидемични мерки, въведени там.
Учени представиха няколко възможни сценария за развитието на пандемията от COVID-19. По техни прогнози, епидемията у нас ще приключи до края на тази година, но ако достатъчно хора се ваксинират. Ако броят им не е достатъчно голям, епидемията ще продължи до средата на следващата година. При ваксиниране на 100 000 души на месец епидемията ще продължи до септември или в най-лошия случай до края на тази година, посочват учени. Тревожна обаче е прогнозата на математиците за печалната статистика у нас. Имаме около 1 милион, които са се срещнали с вируса досега. И на този 1 милион имаме около 10 500 починали. Значи, до края на пандемията, за да свърши тя, трябва да стигнем 5 милиона, защото 5 милиона души са 70% от населението. И така, тъй като имаме на 1 милион души досега 10 500 починали, трябва да умножите по 5 и да видите, че се получава около 50 000 хора, които ще починат до края на пандемията. Тоест, тъй като досега 10 000 и нещо са починали, остава около 40 000 пак да починат. За да не се стига до тази развръзка, учените съветват да се наблегне на вакцинирането на хората от уязвими групи и такива с съпътстващи заболявания. За Великден, който се пада в началото на май, те прогнозират три възможни сценария за развитие на епидемията у нас. Нагоре върви, ако мерките се отхлабят. Ако мерките са такива, каквито са сега, значи можем да очакваме нови случаи от порядъка на 2000 плюс-минус, могат да стигнат и малко над 3000. И ако мерките се затегнат, нали, или пък това може също да се тълкува и като резултат от вакцинацията, тази, която се прави в момента и тази, която вече е направена, значи очакваме затихване, но не и елиминация на този процес. Учени са създали и модел, който да прогнозира броя на заразените, които не попадат в статистиката, което пък не позволява да бъдат следени от здравните власти. За съжаление обаче този модел не може да предвиди кога пандемията у нас ще затихне. Другата водеща тема днес – делото срещу Йоан Матев за убийството на Георги Игнатов в Борисовата градина от 2015 година е на финалната си права. Днес Матев за първи път говори пред съда и отрече да извършил престъплението. Прокуратурата поиска максимална присъда, но в случая тя може да бъде не повече от 12 години затвор. Родителите на убитото момче поискаха 400 000 лева обезщетение. Иво Никодимов следи делото. Йоан Матев даде обяснение, след като чу всички показания на свидетели и доказателства, които са събрани по делото. Обясненията му бяха кратки и предварително написани. Прочете, че не е извършил убийството на Георги Игнатов. Не помни къде е бил на 2 юни 2015, но предполага, че сутринта и следобед е бил на тренировки, защото такова било ежедневието му. През есента на същата година се бил отказал от тениса и по тази причина бил наедрял, а не за да промени умишлено външния си вид и така да се укрие. В своята предуария защитата на подсъдимия изтъкна, че по никакъв начин не е доказано, че на записа от камерата се вижда Матев. И авторството на престъплението също не е доказано. Доказателства липсват, защото ги няма. Няма доказателства, няма нито едно годно доказателство, че е той. Познавали с учениците му. С учениците му казват, че прилича на него. Другия към 300 души казва, че прилича за човека от записа на множество други лица. Въпросът е, какъв въпрос им е задаван на тях, за да ги насочат? Дали това лице, което виждат на записа, е Йоан Матев? Освен това, ножът, с който се твърди, че е извършено убийството, бил намерен много по-късно и не било доказано, че това е оръжието на престъплението. Прокуратурата обаче твърди, че експертизата на ножа доказва друго. Това е оръжието, с което е извършено убийството и че върху него е намерен косъм на пострадалия Игнатов. Според прокуратурата, показанията на редица свидетели, както и записът от камерата, която е при Българското национално радио, са поредица от косвени доказателства, които в своята цялост доказват, че Матев е убил Георги Игнатов. Освен това, в периода, когато е извършено убийството, телефонът на подсъдимия е ползвал мобилна клетка в района и Матев е водил разговори, включително и минути след престъплението. Аз лично съм убедена, че по делото има огромен брой косвени доказателства, които изграждат една стройна и непрекъсната верига и водят до един единствен възможен извод, че именно подсъдимия Матев е извършил престъплението, в което е обвинен. Прокуратурата поиска максималното наказание от 12 години затвор и подкрепи искът на родителите на Георги Игнатов за 400 000 лева обезщетение. И още един криминален случай. 43-годишен мъж прегази трима души в Бяла Слатина с нощи, мъж и две жени. Мъжът е починал, жените са в тежко състояние. Шофьорът е арестуван и ще бъде обвинен за предумишлено убийство.
Близки на жертвите разказаха, че извършителят е търсил бившата си съпруга, която е сред прегазените и често я заплашвал с убийство. Всичко започва с нощи към 19.30 часа на улица Латинка номер 1. Тогава 43-годишният Иван от село Брейница нахлува в ромския квартал на Бяла Слатина с лекия си автомобил. След като блъска трима души, един от които, за съжаление, малко по-късно издъхва, шофьорът продължава напред и единствено благодарение на този камък, в който колата се блъска, не продължава по улицата, на която към момента има десетки хора. Тежко пострадала от инцидента е и бившата съпруга на Иван, както и нейна съседка. Той е умишлено тръгнал пиян и е дошъл тук. И отгоре се засилил на един път, на два пъти обръща колата, трети път и тук влиза в двора. Умита чешмата, умита корито. Даже преди да дойде. Даде напред-назад и се качил с колата тук, не може да успее да избега. Хората в квартала разказват, че Иван системно тормозил семейството на бившата си жена, като срещу него има и жалби в полицията. Задържан е извършителя, ще бъде привлечен за извършено от него престъпление, причиняване на смърт и средна телесна повреда, които са причинени умишлено при управление на моторно превозно средство, като предвиденото наказание по закон е от 10 до 20 години. Задържаният шофьор е осъждан няколко пъти за шофиране след употреба на алкохол и причиняване на лека телесна повреда. Двама мъже пострадаха сериозно, след като машина за полагане на асфалт се блъсна в електрически стълб в русенското село Басарабово. 41-годишният шофьор на машината е прият в болница с много тежка травма на главата. Инцидентът остави за няколко часа част от селото без ток. Машината за полагане на асфалт се е спускала по БРА в началото на селото. По всяка вероятност спирачките е отказали и се е забила в електрически стълб. Точно до пейката, на която Койна Дочева била с двама съседи. Казва, че само чудо я е спасило от хвърчащите бетонни отломки. Отгоре идваше тая кола. Крана ли е какво е? Сега според мен спирачките на човека отказаха. Такава бързина караше. Водачът се опитал да овладее машината, но без резултат. Част от отломките раняват 85-годишния и съсед, откаране в болница с фрактура на ребрата. В участъка се е полагал асфалт от фирма Път Инженеринг, която е наела подизпълнител. Като кажат полицаите експертизата, ще разберем точно какво е само. Момчето е било само, не знаем какво се е случило. Живеещите в района коментираха, че от тук често колите преминават с голяма скорост и не за първи път автомобил се удря в електрическия стълб на кръстовището. Според други обаче, ако не е бил той да спре машината, тя щяла да се блъсне в оградата на двора и да помете хората, които са били на пейката. Инспекцията по труда научи за инцидента от екипа ни и също се включи в разследването. Оказа се, че пострадалият шофьор е с изряден трудов договор. Европейският парламент гласува за свалянето на имунитета на бившия сепаратистски премиер на Каталуния Карлес Пучдемон и още двама каталунски евродепутати Антони Комин и Клара Понсати. Тримата са обвинени от Испания в противодържавна дейност заради опита за обявяване на независимост на Каталуния през 2017 година. Мадрид изрази задоволство от решението на евродепутатите. Докладчик по въпроса за свалянето на имунитета на тримата сепаратисти беше български евродепутат Ангел Джамбаски. От Брюксел, Десислава Апостолова. През февруари Комисията по правни въпроси в Европарламента разреши свалянето на имунитета на тримата сепаратистски политици от Каталуния. При тайно гласуване в пленарна зала 400 евродепутати подкрепиха отнемането на имунитета на Пучдемон. Искането за снемане на имунитета на Карлес Пучдемон се приема. Искането за снемане на имунитета на Антони Комин се приема. Искането за снемане на имунитета на Клара Понсати се приема. През 2017 година, след злополучния опит за обявяване на независимост на Каталуния, Пучдемон и Комин избягаха в Белгия, откъдето водеха предизборната си кампания за евродепутати. Понсати се установи в Шотландия. Сега властите на Белгия и Шотландия отново ще трябва да решат дали да предадат тримата на Мадрид, за да бъдат изправени пред съд. Освен за противодържавна дейност, срещу Пучдемон и Комин има и обвинение за злоупотреба с държавни средства.
Испанското правителство приветства решението на Европарламента, като заяви, че проблемите на Каталуния се решават в Испания, а не в Европа. Самият Пучдемон каза днес в Брюксел, че отнемането на имунитета на тримата е явен случай на политическо преследване. Според него днес е тъжен ден за Европейския парламент. Руската ваксина Спутник ще се произвежда в Италия, дори ако не бъде одобрена от Европейската агенция по лекарствата. Това съобщиха от Италиано-Руската търговска камера. В момента е в ход процедура по разрешаване на руския препарат в Европейския съюз, въпреки че в няколко държави на Стария континент той вече се използва. А посетителите на Тайланд вече имат възможност да изкарат двуседмичната задължителна карантина на борда на яхта. Правителството се надява новата инициатива да донесе над 50 милиона долара за туризма, свързан с предлагането на плавателни съдове. През януари в страната предлагаха и индивидуален курс по голф по време на карантина. Туристическият сектор в Тайланд пострада силно от пандемията, като броят на посетителите намаля от обичайните 40-50 хиляди души на ден до няколко стотин. Затова властите предлагат гъвкави решения за компенсиране на щетите. И отново се връщаме към темата, за която целият свят говори от няколко дни. Бъкингамският дворец с официална позиция след интервюто на Меган и Хари пред Опра Уинфри. В нея се казва, че въпросите, които се повдигат там, са притеснителни и дворецът ще ги разгледа много сериозно, но в тесен семейен кръг. А Пиърс Морган вече няма да бъде водещ на популярно телевизионно предаване заради острите коментари по адрес на Меган. Какво още пише в позицията на кралската фамилия? Вижте. 4 изречения. В толкова се е събрала реакцията на Бъкингамския дворец. Цялото семейство е дълбоко натъжено да научи до каква степен са били предизвикателство последните няколко години за Хари и Меган. Повдигнатите въпроси, особено тези за расата, са притеснителни. Някои от спомените може и да се различават, но те се приемат много сериозно и ще бъдат разгледани в тесен семейен кръг. Хари, Меган и Арчи винаги ще бъдат много обичани членове на семейството. Изявлението се появява по-малко 24 часа след излъчването на интервюто на херцозите на Съсекс и опровергава очакванията, че подобна реакция ще има едва след няколко дни. Първите коментари. Тонът е помирителен, но не липсва предизвикателство, което се разчита в думите за различаващите се спомени. Минути след като излезе официалната позиция на Бъкингам, стана ясно, че журналистът Пиърс Морган вече няма да води популярното предаване Добро утро, Великобритания. Причината – острите коментари на водещия след интервюто на Меган и Хари. Срещу него са получени над 40 000 оплаквания. Морган беше лице на предаването 6 години. По-рано днес принц Чарлз отказа да коментира интервюто на сина и снаха си. А хората от двете страни на океана остават силно разделени в реакциите си за изявата на Меган и Хари. Очевидно към Меган и Хари ще се проявява голямо съчувствие. Голямо съчувствие обаче ще има и към кралицата и кралското семейство. Според мен тази тема запълни празнотата след темата Брекзит. Във Великобритания интервюто, което вече е определено като медийното събитие на годината, е гледано от над 11 милиона души. Пореден успех за най-известната ни актриса в момента в света, Мария Бакалова. Тя е номинирана за най-престижната британска филмова награда БАФТА. Бакалова ще се състезава с други 5 актриси в категорията за поддържаща женска роля. Според критици, шансът на българката да получи наградата е изключително голям. Церемонията по раздаване на БАФТА е разделена в 2 дни, 10 и 11 април. Само преди ден Бакалова беше отличена с наградата «Изборът на критиците» за ролята си на Тутар във филма на Саша Баран Коен «Борат 2». Всички погледи са насочени към Оскарите, като Академията трябва да обяви номинациите си на 15 март. Това беше по-важното и по-интересното от изминалия ден. Спокойна нощ!